Здравейте, пичове, аз съм Gaming Burberry и днес ще снимам в един многото сървър. Той е за 1.7.2, не за 1.8. Малко е стара версията, но сървър е готин. Аз съм голям фен на Наруто. Мога да правя всякакви джутsuта. Примерно сървъра да столаги. За премиум версия ще се опитам пак да вляза. Къде изляза? Ето. Феникс Flower Jutsu. Мога да направя Fang Overwing. И сега се връщам, защото някой ме звъни. Тук съм отново. Сега това трябва обаче да го използвам в човек, но тук няма хора. Така, това го заслепява. Това дава телепорт малко. Та пръчка дава да ходя по вода. Тук тази стрела и това се борят за шурикен. Сега ще ви покажа как ходя по вода. И не е хак, защото аз не ходя точно по вода и ме летя над водата. Ето. Седна летя. Не съм точно стъпал в водата. Седна съм на геймът, но обаче не съм. И ако има хора, може би ще се бия с тях. Аз съм малко слаб на PvP, ама имаме Fire Punch, което не знам как се използва. Имаме само една топка. Мога да направя само нингджутsu на Вълк Мата Омега. Мога да използвам тайджутsu. Така, очевидно никой няма да дойде. Ще паузирам клипа и ако някой дойде, ще го пусна пак. Така, разходих се по една пътечка. Няма хора между другото. И видях тая къща, искам да видя какво има в нея. Пак по-нататък има джъмп. Готини глави, копчета. Това е доста готина къща между другото. Така, сега отивам към джъмпа, който... Да, е там е. Той има много малко хора. И между другото, аз съм тим с този Магензо. Отгоре над моето име. Откъде се чу това куче? Между другото, Фенг, ма... спидва. Така, аз преди съм играл на този джъмп, ама е доста труден. И защо тия сърца толкова бързо падат? Ще умра. Сигурно. Добре. Доста е трудно. Добре, това беше Leaf Village. Сега ще разгледаме Cold Village. Ако естествено зареди. Welcome to Konkagagi. Jump off and walk on the path of the clouds and dreams и така. Вау! Не може.
да се спомня. Доста е голям този вилидж. Така. Сега пак ще отида в Лив Вилидж. IP-то ще го има долу в описанието. Може да разгледате сървъра. Има една тактика. Едно скрито място. Изкачвам се по стълбата. И с тази стълба отивам на покрива. И понеже в покрива е малко вдаден в PvP арената. Тук вече е PvP арената, какво стана боже. И някой, ако е долу, може да му правите фаербол, джутсу, само стрелящи атаки. Той може да не ви усети, пак може и да ви усети. Сега ще разгледаме селото. Добре. Тук има някаква маймуна, която продава дрехи. Да. Сега търся нещо като зала, в която мога да мятам шурикени, ама мисля, че тук не е тук. Един от сървъра ме заведе там, ама сега не мога да спомня къде беше. Тук закусване. Това е Snorlax. Тук болницата. Между другото, доста готино са направили селото на Наруто. Още един път казвам за купена версия. Това е Sasuke The Last, мисля. Да, това е Sasuke. То хубаво, че тук е Хокагето, ма къде е то? Може би не. Може би е горе. Искам да видя къде е това Хокаге. Мисия. Мишанс. Това ли е Хокагето? Хокаге. Хелундиер. Can you do me a favor? Той ми дава мисии. Той не всеки дава мисии. Между другото, в описанието пишете други програми, с които мога да снимам, които да ни лагват, защото баня кама не лаги, ама ми позволява само по 10 секунди, по 10 минути да снимам. Което е малко тъпо. И така, като цяло това е сървъра, нищо особено и чао!